Кървавици нямаш ли? Кървавици ли? Не. Само утре не снимаш. А? Утре Стефка ще го дам да ги снима. Нема от тия докторските кървавици. Тия децата за бароне. Абе, колко мъчат, бе, гледайте. Като ще си запаля колата сега, с грея. Ми с грея. После ще ми е много трудно. И направо ще Ще ми вземеш една кола. Не. Няма нищо, не. Ма аз Вино ли рече? Една кола Какво? ще ви вземеш. Вода ли ме къде? Рекол, че е вино. Воде. Той ще се загрее обаче с виното. Ей, сега си отиваме, не бой се. Утре ще видиш колко чифта панталони имам нас. Дали ще ги облечеш? Абе, дали не трябваше да разширим малко? И аз утре си облеча